Здравейте на всички, аз съм Ноутенк и си добре дошли във вторият епизод на Battlefield 1, уважаеми зрители. Продължаваме там, откъдето стигнахме предполагам последния епизод, като наистина съм много радостен, че много от вас се интересуват, играта им е доста интересна. Нека не забравяме, между другото, че и българи участват в Първа световна война, т.е. България участва в Първа световна война. Интересно ми е да видя как ще ни забъркат тук разработчиците, дали изобщо взимаме част в тяхната история на Първата световна, тъй като малко или много имате в предвид, че ние сме мънички и не съм много сигурен колко ще вземем част от според тях историята. Времето ще покаже, ще видим сами. Та, нека да се насладим на Battlefield 1. Това, което разбрах тук, ние трябва да се придвижваме напред, докато отзад ни следва това, защото сме в някаква мъглица тук. И трябва да ги напъснем. Аремши. Между другото, играта е супер добре оптимизирана. Много... много добре върви. Единственият може би проблем, и той е гледна точка за записване, тези от вас, които чисто и просто джиткат, няма какво да ги притеснява, е, че DirectX 12, OBS-а не поддържа DirectX 12 и не мога да джиткам играта на DirectX 12, докато записваме, но... както казах, това не е чак толкова важно за вас, по-скоро за мен. Така че, желая приятно гледане машини, защото тук като гледам, екшена май започва и аз мисля да го започна с една граната. Тук май даже доста добре ги подпукахме. Я да видим сега други. Аз нямам друго оръжие между другото. Аз ли свирнах? О да, аз свирнах с Айдон. Чай да си спра. Мога ли да взема? О, да, мога да взема. Не, само не мога да и лопатата, брат. Е, това е много кофти, няма ли някакво по-автоматично оръжие? Или всичките са такива? Тук ме поне всичките са такива. Вижте колко адското обаче. Как ги пробиваме? Танка идва ли, бе? Тук ме има някакви... о, да. Тук може би ще си намерим някакво друго оръжие. Какво е това, бе? А, динамит. Добре. Това са... добре. О, тук има нещо. Ма това е по-скоро майката някаква помпа. Нищо е. Тук съм, брат. Тук съм. Давай, давай, давай. Вижте как се отблясква това смисъл, определено са се постарали много тия момчета. Графиката е много скандална. Давай, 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 аз минавам отпред, аз минавам отпред. Спок, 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 спок. Спок, спок, спок. Сега тук в интерес на истината, където бяхме, никак не беше спокойна по котелицата, си предполагам, че там където те първо отиваме, ще става още по-тежко машини. Така че... нека да видим. Аз не знам, човек, сега това е едната страна всъщност. Сега чакайте да си ми... защото имаше и друга страна, от друга страна също можеше да мине. Дайте да опитаме да почват. Да. И на мен ми изглежда, брат, сякаш... сякаш има проблематичност отпред. Казаха, че ще дойда да помогнат, ако има някакви проблеми. Само че аз мисля тук да действаме самостоятелно и да изкъртиме всички. Тук направо има гробище. Директно ги пращаме тук. Оп. Лошата чичка. Я да клекнем в храста тук в фикусе да пригърнем. Оп. Имам ли... аз не мисля, че имаме някакъв... имаме всъщност... що метнах граната, бе, брат? Това е беше грешката. Това е беше грешката. Чакай се. Върти. Моля, те са тук в нас направо. Мале, много истинска тая игра, бе, аз направо
не мога да повярвам. И тия гранати падат се едно вали дъжд. Тук вижте на какво стана това. Цялото се разпада. Ти не целиха с някаква гигантска ракета. Определено обаче тук второто такова е значително по-трудно. Е, сега го минаваме обаче. Исках да извада. Сетих си, че имаме лопата. И поради някаква причина решиш, че лопатата е с гъ. Има някакъв чардж и после го дърми с лопатата. Добре, защо само? Това няма да го споменавам. Това няма да го споменавам дори. Защо го направих? Защо метнах тази гъна? Вижте, те направо вече ме посрещат като жаба. Подойме при танка ли какво? Не, те ще ми взриват танк. Ще ми взриват танк, трябва да ги избия. Той път вече си метаме гранати, брат. Я. Ти си постреляш тук по моят танк, бе. А? Само няма ми стреляте танка, печаги. Това са моите хора. Ле, сега ще умреме пак по този начин. Къде има на тоя оръжието? Тук му падна оръжието на тоя брат, къде е? Ще ги оправим с пистолетче. Те па точно взривиха последния такова. Третия. Добре, трябва ли да поправим? Определено май. Я чакайте, стойте, спрете. Спрете да го поправим този танк малко. А, взели сме някакви патрони. Абе, що си мисля, че на това някъде тук му падна оръжията, ама как ти е сега? Няма да изпаднат някакви патрони. Сначала да оправим танка само. Цък. Друго си да поправим танк с гайчен ключ. С гайчен ключ. Аз тук мога ли да крадна нещо, бе? Те пак ще отварят. Я да видим тук. Това оръжие не ме кефи където съм с него в момента. О, това е. Това е автоматично много. Това? Сега бяхме в миналия епизод. Какво става? Какво става тук? Пак някакви лоши. Само не искам аларм да чувам, печаги. Само аларм не искам да чувам. Това е фос народ тук, май. Чакайте. Чете ли откъде? Мале. Клекна ли сме? Не, но сега вече съм клекнал. Мале. Я да видим сега. Направо си лягам в фикуса. Е, не, няма как да ме видиш там. А тия там? А не, само тия пак не ми кажете, че ме видят. Тук съм си забил в фикусите, брат. Само не ми кажете, че някой ще ме види. Сега, как да си пусна... Няма как. Какво останеш? Дори не виждам откъде. Мятам някаква граната и кляхам. Леле. Страшна късапница е тая игра, бе. Направо е... Аз наистина нямам дума. Не стреляш моите хора, брат. Само без моите хора. Вижте каква наблюдателница има тук горе тя. Аз тук не мога да... Къде съм аз, бе? Мале, колко истинско са го направили? Какво става сега? Танка жив ли? Аз не знам... Аз за момент направо не знаех къде съм. Я. Там отиват. Сега ще мина тук отдолу. И евентуално ще оправим нещата, а? Оправим ли? Добре, че е танка, брат. Аз нищо не съм оправил. Ей, ти артилери.
Ще ги взривяваме ли или не? Я гледай какви ракетки има тука. Това някакво оръжие и цели, не. Я. Така не е нищо, я да те заредим. Така има някакво като... Аз не знам какво е същото. По-добре да не се опитам да разсъждаваме. Ами да продължаваме напред. Нямам много патрони, трябва скоро да сменя патроните. И мисля, че също... Я спри, бе, танк! Спри, бе! Ще я спри. Това не е добре, нещо. Нищо тук не стигне. Я спири тук. Този път са ще ги пазим отзад. Добре, няма проблем с 60 патрона. Така. Ние трябва да прекусиме моста и стана някаква свищена. Айде! Прекусяваме моста. Маля, защо така иска? Ле. Отзад никой не идва обаче. Кво искат да ги паза отзад тия? Ами шо е, явно тук трябва да стоим. Защото отпред сигурно ще умра като жаба за секунди. Ле. Абе, пацки истинско е. Чакай. Тук не мисля, че стане. Къде ме стрелят ти, изроди? Аз ще умра, бе. Има някакъв там отстрани, на 5 кръв съм. Секунди. Ще имам ли някакви хилчи? Колко ни хилва между? Той хилва... Той хилва, макс. Така, сигурно се надявам, че той е чао. Сега остава да избием на другите маняци. Които не е ясно точно къде са. Добре, бе, май се оправя. 6 патрона имам. Задължително трябва да се свичнем с нещо. Не, брат, това е най-тъпто оръжие. Дай ми нещо по-яко. Това някакъв снайпер ли е? Това не мога да стреляме, бе. Я дай това. О, е това е. Я да вие само тук дали няма някаква гранатка, примерно. Или някакви гащички. Рокет гън. Е, не, рокет гън май не трябва. Чакай. Аз трябва да отида и да взривя някакви уръдия. И те ще дойдат и ще довършат работа. Добре. Я гледай каква гледка тук, бе. Ти е направо са скандални и тук ми направо свети пода. Кълта е някаква... Не казвай на никой. Даже малко май се прекали малко с тия светлини. Какви с тия светлини, брат? Що всичко светка? Какви с тия? Да не съм в някаква дискотека. То лоши ти направо. Добре, чакай сега. Къде има лоши? Я... Тук. Уууу... Това, бе? Ма той изглежда адското, бе. Чай сега, защото... Сега се качат сигурно по уръдията. Чак. О, днес как да го убия това, бе? Как да го убия тия с... То дойде и това. Е, какво правя аз, бе? Как да се боря с това, бе? Може би трябваше да взема това рокет оръжието. Я да видим тук дали няма рокет оръжието. Има гайче, ключ. Какво стана? Някой му убива тук близко. Това какво е? Автоматик, не знам си. Аз това как да го убия? Аз нямам нито гранати, нито нищо. Танка на колко кръв? Добре, ръшвам. Решвам за да сваля оръжието. Не, т.е. оръжието. Така. Там има още едно. Я. О, да, има още едно. Мале, вижте какво става тук. Това май не стреля вече. Тук има още някакво. Не. Само че танка ми... Жив ли? Оле, танка е на момо. Какъв е тоя? Бе?
страни ще трябва да сбиеме всички. Идват още подкрепление. Добре, чакай, аз мога ли да отида да поправя танка през това време? Дай, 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 дай. Преди да са дошли подкреплението. Поправяме. Танк с гачен ключ. Обаче се кефа как се и отцапва и гачния ключ, разбираш. Смисъл, нещата са някакви супер скандали. Не. О, чувам ги. Чувам как някакви хора викат. Аз може би трябва да взема някакви гранати и да взривя ти оръжие. Я чакай да. О, какво е това, бе? О, динамит ли е, брат? Я чакай, чакай, чакай. Моли го сломе този динамит е тук. Сега дърпаме това или? Да, натискаме. И това е взривено. Добре. Я имам още един. Така, и сега натискаме това. Взривяваме оръжието, обаче... Чакай, само няма! Да ми излизаш така, докато презареждам. Кими ме някакъв. Леко, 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 леко. Къде се? Оу! Мале, това е адското оръжие. Абе, тази игра е много яка! Аз тук всичко разучавам за първи път. Моля да ми извините, ако съм някакъв супер слаб. Но наистина разучавам те първа нещата и ми е някакво супер интересно всичко. И такъв се оглеждам, опипвам почвата и ми е много фан. А! Това имаше ли го преди малко, бе? Това го нямаше, май. Чакай, има ли още лошото? Няма лошо, може май не сме убили. Трябва да убием май третото уредие, което беше там. Още динамит, може би. Я да видим. Оп, ето още динамит. Взехме. Чакай, да отидем сега. Четири динамита. Тук беше това уредие, нали? Да. Аз между другото не е лошо, може би... Вижте го това. Това дали не го взрива и не е? Да видим. Ще стане ли? Някаква супер епична музика. Идеално. Те падат някакви неща от небето, аз викам от някой някъде ме стреля. Тук може да има някакви болнищите. Я? Така, взривче. Още да не бъдем тук. Това оръжие на кеф, имам патрони, за сега няма да сме. Това са такива гранати. Добре, бе, какво стана сега? Няма ли танка да продължава? Има ли още оръжие за убиване? Нещо стана тук, ще се забави. Що спря? Не би тук да има уреди. Или това е взривено? Това е взривено, не? Да. А! А защо като натисна... Това е адското. Имаме си мини танкче. Добре, бе, защо нещо спряхме с прогреса? А? Какво стана? Пишеше ни... Чакайте да поправя танк. Пишеше ни, че трябва да убиеме... Да взривиме тия. И те ще продължат. Аре, продължавайте, момчета. Танка е в пълна изправност. Не ми е странно как всичко светло. Даже няма да няма да няма да направо се светло. То фактически това му е задницата, но да. Къде? Аз не знам. Ние къде трябва да продължим? Там ли? Или на тук? О! О, може би е това трябваше да убием. Аре, бе! О, да, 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 има някакъв сейф се появи горе в дясно. Идвате ли? Лук, Ливли, Едвардс, Фриц, какво? Чакайте, аз мога да се реперна също с малко. О, чувам някакви хора да викат.
Ооо, брат, е това се вика подобаващо посрещане на момчето. Ти е направо добре дошли тук в битката. Е. Точно намрява. Ооо, направо трупове. Добре. И нашите ли се разстрелят? Какво става? Военните действия как са? О, я да минем през това. Много ме кеф как се пърче то със всичко. Може би от другата страна, може би от другата страна, може лоши. Аз това танкче съм си екстра, някакво мини танкче, супер глупо. О, да. Оу! А, това ли ми прецака? Прецака ми. Оу, вижте как се бори бункера. Прецака ми лентата май за движение. Защото не мога да тръгна. Я да видим. А ти кажеш, а толкова бавно се поправя. Виж как гори. Дайте пожирно си тъй. Не, може да се движим. Добре. Дай оръжието. Какво останало още тук? Аз не мога да разбера. Те не идват заедно, идват някакви тук тъме. Само си го кепат. А, не, не, не. Какво? Return to combat area. Добре, бе, връщам се. Ма какво стана? Защо стоим толкова време тук? Що не идва тия с танк? Имам чувство, че аз нещо фейлнах машини. Имам чувство, че аз нещо не направих с тия танк. Пичаги, няма ли да идвате? Какво става? Къде е проблема? Моля ви се. Споделете, за да оправим нещата. Както и казах, съм голям нуб на бъфа и може би нещо имало, което... което е трябвало да направим. Ама, нищо направим. Добре, защо не идват тия с нас, какво става? Аре да тръгаме нагоре, бе. Или па да взема да... да спра видеото от тук и да кажа какво трябва да направим. Не знам наистина. Не е ли има тук? Вижте, то според картата със сигурно ще ми даде пак. Не дей да излизаш от картата, брат. Нали? Ретърната комбат ерия. Добре, бе, тук като е комбат ерия, къде е комбата, бе? Я да влезнем тук из окопите. Не, не, няма какво да има. То няма всъщност. Има ли още уръдия, които трябва да разбия всъщност? Не, бе. Я да видим в този бункер вътре, какво е? Уръдия са. Нещо дирам, но че аз нещо не виждам, брат. Много е тъмно в тия бункери. Ами добре, машини, понеже няма никакъв смисъл да ви губя времето, а искам да прогресираме напред. Вижте как се скачи. Мисля да сложа край на този епизод тук. За съжаление нещо стана и не прогресираме. Но... ви моля да ме информирате какво трябва да направим тук, за да прогресираме. Я да видим, ако... не, не мога да влезе. А, ма чакайте, бе, той си цели в мене. Я, чакай малко. Та, този танк е жив, бе. Я чакай малко. Я чакай, жив. Много малко. Чето, ще станах много кръв. Добре, също се чакам. Чайте ни хилни. И мога да се опитаме да го убиеме толкова. А той що стои там? Що не идва? Нещо бъгнем ли си играта, ме? О, добре. Много е... много е далече обаче от това. Аз не вярвам с това да мога да убия. Моля го накараме да дойде сам. Или ние да вземем някакви гранати от него. Чакайте. Намерих някакъв евентуално възможност за прогрес. Опа, я дай един амичето тук. И аз сега да видим. Първо трябва да го накараме да стрелне по нас. Добре, бе. Няма ли как да го засиля този динамит? Всеки път се мисля, че ще го фърли.
по-надалече, по-насоко. Аре, стрелни да се удари в земята, идеално. Подпалиха ми гащите, обаче сега ще подпаля твоите, брат. Стана ли? О! Запалихме го, но не е готов още. Още не е готов. Целият гори и все още е жив. Добре, чакай. Тук има... А, ние имаме още едно всъщност. Последното. Добре. Дай стрела. Не. Трябва тук да се оцели в фан. Стрел. Давай. Браво. Ооо, сега ще му оцели и ще му убия. Не мисля, че вече го заби. For real. А! Бъгват се нещата, обаче No Thanks решава да оправи схемите. Return to Black Bees. Връщаме се. Това е танка, нали? Танка ни го кръстиха така. Добре. Аз ще съм шофьор. Къде продължаваме? Мале, много яко е. Аз за момент си викам, бъгнахме нещо, нещо стана, или аз нещо не виждам. Защото наистина очаквам всичко от Battlefield. Първият ми Battlefield, който играя реално аз лично е... Какви сте спайковете? И напълно възможно някъде на фейлна брутално, така че предварително ви се моля да ми извините. Но да, помагайте с всякакви съвети. Видях една машинка ми обясни за гълъба в първи епизод, коментарите. Ако имате някакви съвети, давайте ги, аз съм изключително отворен за тях. Защото съм най-големия нуб, аз съм супер хайпен, защото доста ми допада игричката. О, има един танк по небо, баце. Виждам. Що си замълча? Ей, худо е, какво? Танкове не са наши презе. Умрем. Де сме ли? Отиваме да... Много ясно, айде. Отиваме и преземаме цялото село. Let's go. Правим. И аз това си викам. Аре, момчета. Не го мислете толкова много. Ние какво ще се промъкваме ли? Няма ли да влизаме с... Греми трясък. И какво мога да направим? Дай, измислим някакъв вариант. Don't you ever talk to me like that. I've ran more fucking missions than you have had hot dinner, son. But man, just fucking go. Правилно. Много е скандално как обаче. Наистина клипчета имат някакво... So much we're all in this together. All right, find the parts. Get the tank running. Don't die. Плахини. Защо толкова странно се виждах тия плахини? Я да видим тук отгоре, ако се кача. Какво погледчим от нещата? Никакъв не мога да се отворя нещо. Я да видим това. И това е с някакъв... Сайленсър, ме много... Чакай, брат! Какво направи, бе? Чакай, бе! Това е много малко патрони, иначе е много яко. Даже доста яко, бих казал. Обаче много малко патрони. То това по моето има 38. Я да вземе това. И ще се опитаме да му намерим някакви патрони от някъде. Ще проверяваме. О! Юз. А, имат предвид на това ли? Добре, бе. Аз? Това нали е някакъв сайленсър? Я чакайте сега. Дали ако го дума, ако го дума от тук, я да клек, даже мога да легне направо, брат. О, виж сега ще му използваме на това. Гледай сега какво правим. Я да видим сега.
Това ма е много добро оръжие за тук. Всякво имаме малко патрони, ама от тук мога да ги дебнем много жестоко. Ай, май никой не вижда. Тук ни пречи това дърво обаче. Вижте, ги развиках се, ама нищо не мога да правя. Я чакай да мина от тази страна. Опа. Айде! Айде! Презареждай. Цък. Много малко патрони има още. Но май няма толкова хора вече. Какво ще кажете? Да, сейва ми тук нещо. Тук има някакви танкове, които май са прецакани. Опа. Добре, чакайте, че тая врата така ме стресна. Стръскът ме върти, уважаеми зрите. Добре, ето тук май няма никой. Оп, оп, оп. И какво? Проверяваме, това е двигател на... This one. One down, free to go. А ние им прецакваме двигателите на това. Аха! Добре, и трябва на още 3. Добре, идеална машина. Обаче това нещо ще се случи в следващия епизод на Battlefield 1. Аз мисля, че игричката е доста добра. Ако и вие мислите така и ви е харесало видеото, не забравяйте да цъкнете лайк. Ако пък не ви е харесало, винаги може да го дизлайкнете. Ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен и втория епизод на Battlefield 1. Чао, чао.